И какво става по телевизия? Дичи опасен декстър ще специал. И тук сменя SOS или да му оставя. Тей, днес ще правим ревю на сервера Battle PP или Battle България. Не мисля, че има разлика. Нека да започнем така. Това е спаунчето. Доста е добро. Не е копирано от никъде според мене. Има си добро джъмпчи. Опа, ладно. Има си добро джъмпчи и да. Нека да започнем към лаповете. Първия лап. Добре. Не мога да го напиша 20 часа. Няма ли да кажеш хай? Ето го. В момента правят снейк между другото. Чакайте да се пробваме един път. После да правиш дупката на спawна. Тъкмо да те убия. Добре. Значи следващия лап. Enchant, мисля. Да, Enchant. Иначе са няма нищо. Enchant е на спауна под джъмпа, ето го. Значи тук мисля, че абсолютно всичките са за голям левел, не съм сигурен. Добре, бе. Не знам за кой левел е това, ама 100%. Сега ще кажа. Абе, как ти де? Чакай, сега ще кажа, аз силно запалка. Ти покажи. Запалка енчува ли са, бе? Да, Unbreaking 3. Добре, как ти де? Значи тук виждате, това е енда, може да си купите стренчка, спидка, фарезистенка и след така. Тук виждате има малка дупка. Не можех да го джъмпна. Тъкмо да ви покажа дупката. Така, ето я. Водата е доста гана сложена. Секунда. Както и да е. Ето тук между другото има и ендър честове, които не могат да се отварят. Само ето този може. Ама той мисля, че е скрит. Или някой няма да го забележи. Нека да обиколим цяло. На кой ларп се? Енда. Чакай бе. Аз никога не съм бил на ларпент. Да. О, добре. Тъй, добре. Следващия лап Factions. Мисля, че разбрахте за какво е. Как да си направите Faction Hold, Create Faction. Как да си направите Faction? Battle PP Faction. Значи как да си креатнете Faction F Create име. Как да си махнете Faction F Disk Ban. Как да си добавите приятел F Invite ника му. Как да махнете приятел от Faction F Kick ника му. Как да банните приятел от Faction F Ban ник, това не го знаех добре. Как да си защитите холма F Claim 7 по 7 блоковете, така. Имате право да имате колкото искате членове от факшенове. Благодаря ви, че прочетохте приятна игра. Добре. Следващия лап Food. Той пак е на спаване, там някъде. Познах yes. Значи има 4 фуда, мисля. Не само един е бил. Добре, ето виждате го, тук може да си продавате айтъми, ето. Само да си убия едно пасе, да му взема пажор. Или както и да е. Добре, лап Minigames. Мининг де. Аз какво пиша? Значи мининг се копае. Вижте, ама всичко е изкопано. Его и да. И тук има яма, не го чуха. Не. Дръпно се. Добре. Знаете за какво е лапът. Лап рулес правила. Ето го първо в Battle PvP правила, така. Не спами, не рекламирай, не използвай хак. Грифа е позволен. Нямате право
нямате право да ползвате екстра. Значи, спам мют 15 минути, рекламиране мют forever. Пази се, бе! Не използвай хак, бан 3 дена или 7 дена. Не знам. Добре, грифа е позволен. И тук нямате право да използвате екстра и ако не се махне да монстра, ще го прибия. Бан 5 дена. Супер. Така. Лично за да монстра. Тей лапшоп. Но и тук могат да се купуват всякакви айтеми, не всякакви, някои. Не знам, спаунери има, да. Могат и да се... не. Обикновено села е отдолу, ама тук буя е отдолу. Тей, че... Да знам, бък. Това мисля, че супер голден Apple. Да, 5000 лева. Супер. И... SMS... Не знам, не съм гледал SMS-ите, сега ще ви кажа, мама е кой вече 200 000 лева. Ба. Те, значи, Battle Load, 12 SMS, да знам, кит превия, ето му го, даже не е фул. Добре, тъп е. И ще си прочетете правилата, спратете 2 SMS с... Добре, това е шампион, не е фулка. Това е Battle God, пак не е фулка, супер. И последното е Hero, герой. Опа! 200 къса. Кой ми става днес? Те, най-готиния явно е Battle Load. И нека да вървим на следващия лап. То се е бала нещо сега. Добре, лап. Сприн. Кога ги е дал, бе? What the fuck? Добре, спринт, тук може да си купите поршенки за спид и за фар резистент, главно защото може да панете в лавата и да умрете. И да си загубите яките айтеми. Майко! Халчен стилнче. О, той пък е Дисне. Абе, аз какво пиша? Този път няма да става. Нати. Нати. Добре, давай сега. Лап, став. Мерси. Няма защо. Така. Owner. Philips. Chat Helper. Не мога да го прочита. Mod. Trusted Power. Helper. Долна Actus, долна... Chat Helper, Neon Assassin, да. Това е става. Тей и последния лап, трейд. И да показвам развитие. Лап трейд може да стреляте айтеми, задължително трябва да снимате, защото може да ви измамат. Да. И нека да покажа развитието с The Monster. Имаме 7 честа фулки или не знам колко честа са. О, това е холма, дето го рейдвахме. Трябва да напиша и хол. Ай, стига, бе! Добре, така всичко да монстра го е махнал. Сетвам се тука и да стрелям тролла, значи е тука фулки, тук са ми леговете, тука пак фулки, тука фулки, тука не са фулки, тука не са фулки, тука са фулки, тука са фулки, не, това иначе са фулки, тука смешени и тука пак фулки. Нека да видим горния етаж, защото бяхме напълнили всичко и тука някакви материали, лоу. И спаунерът ни мъшрум крави.
Той ги искаше само заради гъбите, ама нямаме ножици да ги стрижим. Да, видяхте ни развитието. Сървър е много готин. И нека да приключим тук епизода. Май не са прави, ще потърся в интернета. Добре, аре, това беше от мен. Аз бях Dexter657. Сабскрайбвайте, лайквайте, ако искате дизлайквайте. Тролер! Ако искате дизлайквайте и чао.